Здравейте, драги зрители, и добре дошли в тази седмичният League of Legends сегмент на Gplay TV. Аз съм Диги, с мен е Лъчо. Засетен път, здравейте. Днес ще ви представим това, което на нас ни се сторило най-интересно в последните този път 3 седмици от света на League of Legends. Директно започвам с новината. В патч 8.6, като голям такъв, носи със себе си голям брой промени. Една от тях обаче ще повлияе доста на такава оформената мета. В официален пост от Riot от 8 март, те споделят плановете си да променят жизнените точки на миньоните. Цитирам, те ще бъдат по-танкови, по-силни и също така крафта им се скейва по-бързо в течение на играта. Искам да спомена, че в патч 8.6 ще има доста промени, както по герои, ще има доста буфове, доста нърфове, но това е новината, която знаем, че със сигурност ще е там и със сигурност ще повлияе доста на играта. Какви са ти твоите виждания за това според тебе? Какво е нещо, което би се променило най-ново в играта с промението на кръвта на миньоните? Реално това, което така и аз не разбрах, след като прочетохме новината, ако мога да нарече новина, защото реално всичко е спекулации, неща, които потенциално могат да стигнат до public beta environment, но не са гарантирани, че са в играта. Но въпросът, който за човек, обичащ понякога да играе late game герой и да фарми под кула, е как това ще повлияе на фарменето под кула early game, защото спомена, че главната промяна е в late game скелването на миньоните. Да, до early game може да не е толкова голяма разликата. Това е едното много голямо нещо, което много ще промени играта. Второ, правят кена миньоните да дадат повече год и рейндж миньоните да дадат по-малко. Това прави още по-важно да можеш да ласхитваш този миньон и да псуваш треша си, когато както го фелне. Да, и сапортовете ще са доста по-удобни. Това не е толкова голям проблем. Аз лично мисля, че тази новина няма как да коментираме дълбочина, без да знаем конкретни цифри, защото late game винаги има някакви периоди на играта, в които определени герои имат тайминг, това е за early game и за late game. Late game, примерно Lux, стига момент, независимо колко ability power имаш, който ето ти начисти миньони. Меле поне, и рейндж дори понякога. Всички мейджове имат някакъв тайминг, в който могат да ланшотват wave, и това е най-важното нещо за един мидлейнър. Как може да контролира wave-а мид, и ако този скейлинг обърка тези тайминги, можем да видим голям шифт към герои, които имат по-добро AOE за wave clear. Примерно типа Талия, която има малко удаун на Q-то, макар че ген е толкова малко, Ziggs, примерно, който има повече AOE-та, такъв тип герой. Ако са прецакани героите с някакъв тайминг, да кажем, на 7 или 9 лева, които могат да чистят с една магия, но имат само една магия, тип Виктор. Не, че той се играе, но давам го просто за пример. Също така, ще има промени в топлината също и в адекери позицията. Адекери ще е доста по-удобно да стои долу и да може да фарми, да продължава да фарми съвсем спокойно до, както винаги, до 10-20 минута. Честно казвам, не мисля, че това мините да са на повече кръв ще промени много как играе на адекериста. Примерно топа много по рядко би си позволил да се телепортира на бот позицията, като се замислиш. И това ще направи бот позиция една по-сигурна и по-спокойна среда за, нали, за фарми, за натрупване на. Да, но тук отново спекулираш, че early game ще е променен. Докато ако наистина е скейлинг главното нещо, тогава early game няма никаква разлика и late game как се промени кръвта на миньоните, просто ще ефектира колко бързо даден герой може да изчисти линия. Но early game ще стане същия. Да, всъщност цифри не се знаят в момента. Да. Не знаем каква ще е точно промяната, дали ще има точно от началото на играта самите миньони ще започнат с сравнително по-голяма кръв или по-скоро след определена минута ще станат повече. Това нещо ти първа трябва да го обявят в постовете си. Да. Отново имайте предвид, може, ако гледате на живо в Twitch поне, не на запис в YouTube, че може да напишете удивително LOL, за да видите всички линкове, които чатпад показваме на голям екран. Ако искате да ги доразгледате, това, което е нашия източник за новините, може да го намерите там. Освен това, за патч 8.6, Лъчо спомена по-рано, че има страшно много промени. Ако си спомняте, както сме говорили и други пъти, League of Legends приемат концепцията на това да редуват голям пач с малък. Съвсем наскоро излезе 8.5, който така че имаме доста. Беше? Те малко бърка тази концепция, но 8.6 ще бъде колосално голям пач. Очаква се много герои там, Леблан, Шако, големи реуркове, както и страшно много неща. И затова, колкото повече наближаваме до тази дата, ще се погрежим да продължим да ви информираме за интересните неща, които ще се случват там. Да. А сега мисля, че е време да продължим и към следващата, може би главната тема за днешното предаване, именно турнирите и плейофите на LCS и LCK. Защото остава само една единствена седмица,
на LCS-те и една и половина на, в Корея, за да разберем кои ще бъдат отборите, участващи в плейофите и кои ще бъдат регионалните шампиони тази година. Има доста големи промени, които искам да споменем, като най-вече, че в Европа и Америка отпада relegations. Според правилата на тази годишният LCS, първите два отбора се класират директно за полуфинали, като трето до шесто място ще се борят в един допълнителен кръг, за да се изправят срещу тях по време на пролетните плейофи. И за разлика, както споменах, от предните години, последните четири отбора ще трябва да гледат вкъщи, но няма да изпаднат в relegation, а директно ще бъдат сиднати за летния сезон. Това е огромна промяна за спонсорите в League of Legends. Нали, какво означава това, дали ще е за добро или за лошо? Това е първата година, в която се случва и малко или много ще поживеем и ще видим, но със сигурност направи така, че повече външни пари да влязат в играта. Сега предлагам директно да скочим към европейският LCS и какво се случи там. Защото Fnatic са на първо място, неоспорвано, дори да се случи така, че следващите си два мача, които са срещу Giants и Schalke, да бъдат загубени, а пък Splice, които са единственият отбор, който може да ги изравни като точки да ги спечели, Fnatic продължават да са задължително на първо място, поради факта, че те срещу Splice, директната битка са 2 на 0. Да. Реално ти беше намерил един много готин линк, който предполагам в удивителна да, LOL. Ще го има. Удивителна LOL има линка, който даден човек в RedTube форума си е направил труда да изчисли всичките варианти от най-добрия вариант и най-лошия вариант за всеки един отбор за кое място той може да вземе на края на 9-та седмица и на 8-та за европейския и за Северна Америка. Искам да споменем обаче, че в Европа е толкова клоу всичко. То сигурно се вижда поради самия факт, че има два отбора на трето място, нали, текущия стендинг, четири отбора на пето и два на девето, като разликата между най-добрият отбор след нали, фанатски Splice, които са малко над останалите, 9-7, до най-слабия 6-10, е само 3 игри. Последните, колко отбора са? От 4 до последните 6 отбора имат само една разлика в победата и загубата, което значи, че в Европа няма нито един отбор, който е гарантирано последен, който е гарантирано без шанс. Да. Някои отбори ще зависят от това, други отбори да паднат или да спечелят, но всеки един от отборите, независимо за кой сте в момента, има шанс да се добере до плейофите. Чака да видиш NA в момента какво става там. Ето тук вдясно има мачовете, които са последните оставащи за последната седмица от 16-17 март. Това е последната европейска седмица. В ляво виждате стендинга и хед-то-хед битката, като отново удивителна LOL ще може да видите това и на вашия компютър. Предлагаш да минем към Америка. Нека да видим там в клан фиестата как се развива. Тук може да забележим, че за първото място се борят 5 отбора. Първите 5 отбора в стендинга се борят за първото място, като и зависимост как се развият мачовете, всеки от тях може да стигне и до 6-то място. Така че там се очакват доста обрати в 9-та седмица. 9-та седмица то по-скоро няма да се обрати, понеже никой не знае какво се очаква нали, в самите мачове. Както винаги Клан Фиеста в Америка. Да, както винаги. Защо Клан Фиеста? Дълга история. Някой ще ти разкажа. Добре. Виждам една голяма разлика обаче и тя е, че последните три отбора гарантирано нямат шанс за плейофите, така че малко ще бъдат пънчинг бак на последните два дена. И реално това от една страна си пънчинг бак, от друга нямаш какво да губиш и може да изкараш някакви шантови стратегии, които да бъркат опонентите, също както Fnatic в момента имат карт бланш да експериментират. Да, мисля, че се очаква и 8.5 пач 9-та седмица да играят или 8.6? Ще сигурност не 6, то не е тръгнал дори да излежа. Да, 8.5 пач се играе последната седмица, който ще е първата седмица, когато се играе този пач. И предполагам това ще бъде и на турнира след това. Да, и може да видим супер много не обрати, но своеволе от отборите на последните три места. Както виждаме, но все пак ще за първите пет, да. Първите четири отбора имат гарантиран слот. Първите четири отбора в момента в Америка, т.е. Cloud9, EcoFox, 100 Thieves и Clutch Gaming, те в най-лошия случай могат да паднат до 6-то място, не могат да изпаднат надолу. По-малко чест. Което значи, че имат гарантиран слот в плейофите. Counter Logic Gaming,
Team Liquid и Team Solomid ще се трябва да се преборят за последните два слота. Като, както ти спомена, те не е задължително да са последните. Нали? Това Team Liquid, Team Solomid могат да са примерно дори на трето място, може да са на четвърто. Да, но просто кръците и Quirk Gaming няма как да изпаднат по-често. Реално един от отборите Team Liquid, Team Solomid и Counter Logic Gaming, които са като имена, нали, Team Liquid, знаем, винаги са четвърти в Америка, но Team Solomid и Counter Logic Gaming имат доста тежка така надпревара още от първите сезони на League of Legends и има реалистичен шанс един от тези отбори да не е репрезентиран дори на как се казах темата, на плейофите, на релегейшн. Добре, с може. Това предлагам да преминем и към Корея, където виждате тук резултатите, но трябва да споменем нещо важно, защото корейският шампионат няма нищо общо с LCS и LCK. Те все още са по друга парадигма водени и традиционно правилата им са значително по-сурови, както всичко в Корея. Там последните два отбора ще трябва да се преборят за възможността да останат в летния сезон, както до сега беше и в LCS-ите, и справяйки се срещу двата най-добри чаленджер отбора в релегейшн сериите. Там ще бъде различна и структурата на техният гаунтлет, защото там реално е гаунтлет, не е стандартен турнир. Като отборът, класира се на първо място, директно отива на финал в техните плей-офф мачове за това кой ще бъде шампион на Корея този сплит. Вторият отбор отива директно на полуфинал или еквивалента му. Третият отбор отива директно на четвърт финал. А отборите на четвърто и пето място започват този гаунтлет, това изкачване, с матч един срещу друг, победител от който отиваш третия, победител от втория и така нататък, до финала, което реално винаги съм се чудил това е дали е голям плюс или минус, защото има много противоречиво, може да го мислиш по двата начина, но на теория да си представям, че е голям плюс да си последния, да си на първо място, защото хем директно играеш на финал. Директно играеш, един матч определя, да, това дали взимаш титлата. Хем имаш времето да видиш противниците ти каква стратегия ще използват и да я тренираш срещу нея или с нея на суха практика. Но пък, да, от друга страна, отборът, който примерно прести си петият отбор, такъв минава всички гамчета, отива до първо място. Той си е показал всичките стратегии, но е загрял и е пръснал всички. И интересно е. Да, интересно. Обаче се очаква от подбора, който е завършил на пето място, да бие всички други, които е загубил от тях. В Корея сме. Всичко може да стане. Всичко може. Но нека видим пак самите игри, защото в Корея вече започнаха с тяхната осма седмица, те са една седмица назад реално от останалите, и те трябва да довършат осмата седмица и тяхната девета продължава малко по-докъсно от Европа и Америка, в частност до 25 март. Причина за това е, че в Корея се играе все още Best of 3. За мен огромно предимство на корейския регион пред Америка и Европа. Това да играеш просто една игра въобще не ти помага за подготовка в тежките турнири. Да. А всяка седмица Best of 3 е много добре. Даже две Best of 3 имаш на седмица. И може да кажем, че е по-интересно се гледа Best of 3. Отлично предпочитам. Да. Нали, една игра всъщност, е по-интересно. Извиняй, ще прекъснах, но не, кажи. Причината да променят на Европа и Америка на Best of 1 е защото Riot смятат, че е по-безинтересно да гледаш Best of 3. Защото като играят примерно последните два отбора и никой не му се гледат 3 игри, пък като играят първите два, не всички им се гледат 3 игри, обаче имаш повече разпръснато съм това къде са хайп отборите, къде са фейл отборите, когато си в Best of One. Те за това са решили, че е по-добре, а в Корея те не ги интересуват такива работи, те си искат да има възможно най-смислена лигата, което за мен е голям плюс. Да. Честно казано, в днешно време не следя трите лиги, не ми стига времето просто, но ако имам възможност да гледам една, гледам само Корея. И гледах последните седмици на Корея почти изцяло, където KingZone Dragon X, този отбор, в момента пръска абсолютно всички. Те колко? 13-2. 13-2 са им игрите, 82%. Дори игрите им погледни, не само сериите. 27-6 е буквално се едно бустват. Едно са там отишли и някакви бустъри в Корея. Отбора, да. SK Telecom, с тях доста говорихме преди, но добре, нека не се фокусираме към определен отбор, че няма стигне време за всеки един, но в Корея. Освен това, че KingZone Dragon X са си гарантирали минимум трето място, а според мен с начина по който играят Pretty Much си гарантирали първото. Не мисля, че има какво стане. Те си гарантирали поне трето място и по Color Coding-а виждаме, че Africa, Felix, Katie, Roster и KSV не могат да паднат под 8. Под 8. Вече след 8-то място. Но реално всичко може да се... Тоест в Корея
дори Kong до Monster могат да се качат до пето място. Не, защо казвам, че могат ли? Все пак те имат... Не, не могат да се качат до пето място, излъх. Но не са гарантирани на последно място, излъх. Имат 4 мача, не са паднали още, утре може ще паднат. Но реално погледнато могат да спечелят достатъчно мачове, за да не са в релегейшън. Тоест няма гарантиран релегейшън отбор в Корея, макар че очакванията са, че Конго със сигурност ще бъдат релегейтнати. Да, след като се играе така до сега. BBQ и MVP ще имат битка за това, кой от тях да бъде нерелегейтнат. SK Telecom има опасност реалистична да бъдат релегейтнати, но на теория, като им гледам мачовете, SK Telecom паднаха доста сериозно от последните пъти от силните отбори, но SK Telecom имат мач с BBQ, които са един от по-слабите отбори, имат също MVP, които са един от по-слабите отбори, имат срещу Kong до Monster, които са един от по-слабите отбори. Те буквално имат срещу трите най-слаби отбора и един, нали, по-сериозен матч срещу KSV, като SK Telecom срещу KSV в момента са 2-0 за SK Telecom. Да, може да го погледнем и тук. Да, така че реално те са срещу трите най-слаби отбора, плюс срещу отбор, който са 2-0, така че като нищо можем в момента да видим един SK Telecom отиващ на дори челна позиция за техният турнир, техният гаунтлет. Другите отбори, реално, освен да задълбаем в тях, аз лично доста бях разочарован от KSV, което са, това са Samsung, нали, така не ги бъркам, това са бившите Samsung, които бяха купени, които са световният шампион от тази година, които наистина минаха през всички отбори и запазиха си ростера, въпреки че бяха купени от друга организация и доста разпуснаха юздите, защото реално са значително по-слаби от по-добрите от тях отбори, което беше разочароващо за мен. Африка Фрикс най-много ме изненадаха, защото не очаквах от тях да бъдат толкова доминиращ отбор, почти най-добрият, нали, ако изключим Кингзон, които са изродите в момента. Но пък при тях станаха едни други така интересни неща. Ако искаш, може да разкажеш малко за Африка Фрикс, Лъчо. Да. Така. Корея продължава с тези наказания. Ким Ейминг, нали правилно го чета? Ким Ейминг Харам. Да, Харам, който е адакерито на Африка Фрикс. Едно от адакерито, мисля, не е на главното. Да. Ще бъде лишен от възможността да участва в игри до края на пролетния сезон. Научихме по-рано официален пост на отбора във Фейсбук. Причината за това са коментари в SoulQue, където той се е шегува с самоубийство на бившия корейски президент Рон Му Хюн. Мисля, че така се правилно чете името. В допълнение към това, Ейминг ще трябва да изработи, нали, отново 20 часа обществено полезен труд, както и да завърши курс по история, изкуство и култура. Менеджера на Africa Freaks, Джен Донг Юн, е подал оставка, взимайки пълната отговорност за начина, по който първоначално отборът се е отнесъл към инцидента. Така може да споменим как се е отнесъл отначало отбора по отношение на този инцидент. Те не са взели никакви мерки. Мисля, че просто са пуснали някакво извинение, доколкото знам. Реално, нали, не знам дали менеджерът, това е било негово лично решение или някакво групово там на менеджерската част. Нали, като говорим за отбора, не става дума за играчите на отбора. Ще надали са имали много голяма дума в това. Но решението е било просто да накарат, нали, да накарат Ейминг да пусне стандартното извинение. Където пишеш там нещо, няма значение дали го мислиш, просто пишеш някакво извинение. И голямата причина това да, нали, причината това стане голямо нещо, да се раздуха толкова, не знам дали мога да покажем. Ето тук, съвсем за малко мисля, че имаш един скриншот някъде. Излъх, няма. Но поне мога да видите кой е Ейминг. Кой е той? Да. Причината това да се раздуе толкова много е, разбира се, корейският Reddit, което му забрах името, как се казва. Може би ще сте след малко. Корейски еквивалент на Reddit, което му забрах името, където е имал гигантски uproar на цялата общност. Буквално всички се надигнали с тези пиките там и са почнали да спамят топ страница. Цялата е била, а как може такова нещо, нали? Той не може така да се ебава, как може да пише такива неща в SoulQue, проиграчите трябва да са за пример, всякакви такива работи. И реално в Корея феновете могат да са много така, много гадни, но
В случая наистина това е лошо нещо, е да се шегуваш с самоубийство, особено когато става дума за истински ивент, който се е случил и това, че той нали, явно няколко пъти го е правил, не е просто веднъж и е бил записан, за да се случи, наистина се заслужава да има някакво сериозно последствие, за да може другите хора да послужи за пример пред това да не го правят другите хора. Видяхме реално това, което репортнахме в началото на годината за... Логването от акаунта. Кой беше? За който се беше логнал от акаунта на майка си там. Някакъв спор беше. Мата ли беше? Кой беше? Мата. Което също беше получил така по-сериозно наказание. Мен ми стана много интересно това за курс по история, изкуство и култура, което трябва да завърши. Какво значи трябва да завърши? Сега нямаше повече информация. Това го научихме само от Facebook поста на Африка, преведен от корейски за нас. Но другото нещо, което ме изненадва е, че все пак менеджера подава оставка, приема пълна отговорност. Това е доста типично за азиатската култура. Това в... Не мисля, че в Европа или в Америка би се случило. Там би станало обратното. Там, примерно, шефа на менеджера му отиде да го уволни. Менеджера няма подаде оставка в такава ситуация. Това е интересно, че нали, дори най-добрите играчи, дори тези, които имат това, което всички реално... Младежи, играещи League of Legends, стремящи се да станат много добри, си мечтаят да си в професионален отбор, да имаш фенове, да си респектиран играч, да си високо ело, всичко ти е осигурено, храна, дори известност. И въпреки това може да се подадеш на това да псуваш и да се шегуваш неща, които не е хубаво да се шегуваш. Но в Корея, поне за разлика от навсякъде другаде, има реалистични последствия, да, макар и в случая изнудени последствия. На други места не виждам как биха последвали такива наказания, като 20 часа обществено полезен труд. Това в Европа абсурд да стане в момента. Но да, това е било наказанието на играчът. Предлагам с това да закрием и днешният сегмент за League of Legends. Благодаря на всички вас, нашите зрители, които ни гледаха отново. Ние ще продължим да ви апдейтваме с нови неща покрай патч 8.6 в следващите сегменти, които са интересни и разбира се с покритие на турнирът, който най-вероятно следващия път, когато ни видите, вече ще е започнал или поне всеки момент ще наближава. Разбира се, става дума за плейофите в Америка, Европа и Корея. Аз съм Диги, с мен е Лъчо и ние ви оставаме и с остатъка от предаването на Gplay TV. Благодарим ви, че ни гледахте.